Ти трябва да покажеш малко солидарност. А не бойна готовност срещу народа. Срещу кой сте готовни? Срещу кой е тая бойна готовност в момента? Срещу кой е тая мобилизация? Срещу кой? Братоубийствена мобилизация? Срещу кой? Срещу кой? За какво сте застанали така? Срещу кой са бити? Срещу кой? Срещу малките деца? Срещу жените? Срещу вашите съграждани? Срещу тях ли ще бите? Те ли са престъпниците? А престъпниците как... Защо са на свобода по всичките? Защо всички престъпници са на свобода? Защо в България няма нито един осъден престъпник? Защо няма нито един осъден политик? Не ви ли омръзна да ме използват само срещу народа? Няма ли най-накрая да ми се пренасочат вашите сили, защото не са малко силите ви? Правилно насока, където трябва да учите. Да предлагате престъпници, защото са 60 000 армия, полицейска армия в България. България трябваше да е най-спокойната държава не в Европа. В целия свят трябваше да бъде най-спокойната държава. А какво се получава? Всякаква престъпност и накрая мобилизация само срещу народа. Някой ли друга ли е така да са ме събирали срещу някоя мафиотска структура? Да са ме събирали ей така срещу някоя организирана група? Не, никога. Само срещу народа ви организират така. Само срещу народа. Защото тези, които трябва ви да ловите, работят за тези, за които ви дават в момента заповедите. Това е самата истина и вие много добре го знаете. Трябва да имате достатъчно воля, доблест, принципи, за да се противопоставим на това заедно, защото ние без вас не можем да направим нищо. Вие сте репресивната сила в държавата, имате оръжието и силата, може да се справите. Това е ясно. Ние сме обикновени хора. Там кажи да повторя две думи. Последните ти думи и за там. Полицаите. Да повторя последните ти две думи. Те не са ги чули. Те не са ги чули. Но както и да е. Вие трябва да знаете, че вас ви използва срещу народа. И вие не сте нещо по-различно от този народ. И този народ не е чуш, а е вашия. Вие нали сте българи? Щом сте българи, това е вашия народ. Бойко Борисов им е казал, че им е казал сигурно, че ще ги уволнява и такова, ако не стоят. Те не искат, аз нали виждаш лицата им, те не искат. Но са ги наредили в редица срещу народа. Искат, не искат, да.